Аз ще се старая да движа с сечива колко се може повече за тренировката просто. Тя да има сега такъв терен, даже с сечивата пак си ползваш ръцете. Да, така е. Става по-бързо. Така е, ама то днеска теренът е такъв, че на мен през цялото време ще ми е по-удобно на ръце. Ако искаш пък мини по това в дясно тура, който е, защото все пак има повече този, който тръгва нататък. Явно? Не най-десния, е тук първото. Това първият обод е там има план. Да, защото ще има повече стъпки, цепки това. Това мога да правим установка после на него, на ефект по-гладко. Вече много добре за осигуряване.